Русия обвини Съединените щати, че пускат фосфорни бомби в Сирия, предаде Reuters. Според руската армия, американски изтребители F-15 са пуснали няколко фосфорни бомби над провинция Дейр-ез-Зор в събота. Пентагонът категорично отрече подобни твърдения. Командир Шон Робъртсън дори заяви, че самолетите на Съединените щати не са оборудвани с подобни бомби. Фосфорът създава бял гъст дим и може да се използва като запалителен материал. Междувременно Русия и режима в Дамаск продължи с бомбардировките над провинция Идлиб. По данни на агенция Reuters, хеликоптери на режима в Дамаск са пуснали бомби с експлозиви и шрапнели по няколко села в южната част на Идлиб в неделя. Руските изтребители пък са оцелили градовете Латамнех и Кафар-Зеита в северната част на съседната провинция Хама. Няма данни за жертви от последните атаки.